И здравейте хора на YouTube, аз съм Ночко и снимам този клип за контрола Delete Gaming. И да, поредицата, започвам нова поредица, която ще се казва 16 диаманти. И да, просто името ми харесва. И да. Тук ще ми... Не знам къде да ми къщата долу. Аз до сега се качвах. И знаете, ако чувате коли, но живея на първия етаж и тук колко прасета има. И да, тук ще ми е началната къща. После ще го направя на етажа и тук е чак догоре. Предполагам. Но докато съберат материали, ще живея тук. Така. Да, и това го предвидих. То ще е до тук. Така. Къщата ще я направя тук, защото не ми се занимава да правим отвънка. И да. Не знам за какво да говоря. Просто да. Опитвам се за 12-ти път някъде там да снимам този клип, но всичко се проваля. Надявам се този път да е първи епизод, а не втори. Добре. Това ми се чупи, така че кирката ми се чупи. Добре. Като ми се щупи, ще направя камена. И да. Надявам се тази поредица да ви хареса. Така. Окей, това беше странно. Да се направя врата, че така не съм свикнал. Добре, те врати са много такива. Не мога видя какво има. Един стък и две вече. Доста бързо се събира камъка. Като къп, опа. FPS дроп. И да, не мисля да правя доста дълги епизоди. Около 15-20 минути там. И днес е последния ден от лятото. И започвам училище отново. И сега съм в 7 клас, така че няма да имам много време да записвам. Но пак ще се опитам. По един клюк на 2 дни. Вечерта, докато някаква правиш, няма. Да. Това лято мина доста бързо. Аз още от началото на лятото се опитвам да снимам клипове, но компа ми не го позволява. Аз съм на лаптоп и да. Не ми е от най-силните.
Така. 2 стъка, мали. Така се искам да отида от другата страна, за да го направят стъкло. Но първо трябва да събера стъкло. И става вечер, което не ми харесва, ще отворя вратата. То е също. Така. Опа. Така. Ще отида там, имаше кол видях. Ево. Добре, това не сте го чули. Знаеш ми телефона. То всеки път трябва да свали телефона. Извините. Така. 10, 11, 12, 13. Искам да се върна. Мале, то тук... Кой има? Тук къща му се направи. Тук ще има още едно зад него. Или тук. Това беше странно. Вай колко. Поп. Сега ще трябва да се направя пръчки. Добре, направих прекалено много. Да осветя малко и отвънка. Така, перфектно. И да. Тук ще покупая така. Нека да си довърша тая кирка. Да изхъбя. Бъп, бъп. И да снимам с 60 фрейма, което е нормално. Сега, преди няколко дни снимах с 30, не знам защо. Да, също мога да снимам на Лига, CSGO, всякакви игри, които ми кажете. Даже може и да се опитам на GTA 5, но тогава ще ми лаги. Даже сигурно няма ми тръгне. Опитвам се като робот да работя. Добре, от това ще събера един стак вече. Това е кофти. Аре, няма ли край? Вижте колко си изкупах вече. Чи само едно и също виждам. Ух! Това е скучно.
И да, аз обикновено започвам без къща, просто слагам често на земята и слагам там нещата, които съм събрал. И да, но сега това е синглплеер. Това се прави, когато играеш мултиплеер с приятели. И сам е малко странно. Моля. Добре. Достатъчно. Сега... Още ли е вечер? Мисля да започна с втория етаж. Не, това е за втория епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. То само копая. Ако е така, дайте палец нагоре. Дай ще направя един чест. И следващия клип мисля да събирам, да помаймам. И да, аз бях Ночко, надявам се да ви е харесал този клип, ако така дайте палец нагоре. Може да се абонирате за още клипчета и да наследите. И до скоро! Bring in the master. The master.